Уважаеми дами и господа, гледате живото ни включване на mediaseverozapad.com във Facebook. Честита нова 2021 година! Наблюдавате на живо зарята на община Видин, която преди секунди започна. Оу! Напълно наживо на Медиа Северозапад виждате това, което се случва на площада в Видин. Нека колегата да покаже сега и колко хора са се събрали, за да видят този невероятен момент. Виждате на разстояние един от друг, но пък щастливи с посрещането на новата 2021 година. Честита нова година, уважаеми дами и господа, които ни гледате в момента. Желаем ви много здраве. То се оказа изключително важно. Желаем ви да сте наистина успешни и 2021 година да бъде наистина успешна и щастлива за всички вас, хора по земята, които гледате и слушате и които в този момент забравяте за всичко това, което се случва и се забавлявате. Ние също след малко ще ви подарим едно невероятно забавление с концерта Фолклорна на здравица на Ивайло Шопски. Ефирът ще продължи до сутринта, така че нека се забавляваме, макар и онлайн, заедно. Вижте колко хора са се събрали, вижте за какво става въпрос. Аз ще отида съвсем, ще помоля само колегата да ми подържи телефона, защото от тук стримваме през него. Честита нова година! Какво ще си пожелаете? Здраве ще пожелаем. Само това, да. Също така. Това се оказа особено важно. Да, само то и нищо друго. Да сте здрави и успешни, ви желаем. Виждате и едни млади дами, моля ви се, елате тук, наживо сме сега на Медиа Северозапад. Честита нова година! Какво ще си пожелаете? Пожелаваме си най-вече здраве, тъй като това е най-важното, нищо друго не ни интересува. Само се надяваме годината да е много по-успешна за абсолютно всички. Здраве, щастливи, красиви, това е! Здраве, щастливи и красиви ви желаем да бъдете и приятно забавление ви пожелаем. Виждате колко млади хора и какво настроение цари тази вечер на площада в Видин. Наистина красиво. Аз предлагам сега колегата да дойде. Дано само тези, които ме гледат, моля ви, не набирайте в момента нашия телефон, защото ще ни спрете интернета. Ела, колега Боби Митрашков, приятел на нашата медия, ела да гръмнем шампанското сега. Ще гръмне ли? Аз не мога. Внимай само да не окъпем хората. Да, това пиратката. Пиратката гръмна вместо него. Еми, здраве, щастие! Поздрави твоите хора, които те гледат. Поздравявам целия български народ. Пожелавам най-много здраве, защото има ли човек здравето, има всичко. Така е. Атанас Атанасов е зад камерата. Аз ще му дам сега микрофона и той да ви поздрави. И веднага след което ще се върнем. Насе, давай. Ефира е твой. Така. Ефира е твой, Насе. Нечестита нова година, поздравявам всички с най-вече със здраве и нека 2021 година да бъде по-добра от изминалата. Така че живи и здрави, ще се видим през цялата тази година. Поздрави на всички. Искам да кажеш за зрителите, че нашия сутрешен блок стартира, тъй като имаме запитвания вече от 11 януари. Така, точно така, Калине. Сутрешния блок продължава. Телефоните прегряха с запитвания защо е бил спрян или по каква причина. Не е спрян. Така че очаквайте ни от 11 януари 2021 година. Отново ще бъдем с вас, ще ви очакваме. Бъдете активни и да направим тази година да бъде още по-добра от предишната.
Чудесно, да, нас се благодаря ти. Ето тук искам да покажем тези хора, тези млади хора, които крещяха преди малко. А и пиратки тук се взимат. Ау! Някой ще се усъкати на края. Но да отбележим, че е много спокойно и... Да, освен тази пиратка, наистина е много спокойно. Да, спазват мерките. Да, всички хора са с маски и това наблюдаваме. Ето ти камерата, ето така и адрес. Аз ще отида при онези младежи да ги поздравим и тях. Дано... дано да успеем да ги поздравим. Така, ето ги тук тези младежи. Надявам се да може да ме виждате. Честита нова година! Какво ще си пожелая? Ами да помахне коронавируса и всичко да се върне по-старо. Вие какво ще си? Много здраве! Много здраве! Да сме живи и здрави! От тебе чух, че броите нещо, да не сте 12-класници. Ами аз минах да се наред. Така ли? Айде всички заедно сега на живо в ефир да изброим. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, 11, 12. Чудесни млади хора, благодаря ви и благодаря ти. Весело прекарваме на празниците. Виждате, уважаеми дами и господа, за какво става въпрос. Наистина много забава има тази вечер. Тези млади хора наистина весели, забавни и всичко. Наистина ни заредиха с позитивно настроение. Ние пък трябва да отиваме да си допием шампанското. То вече истина, както се казва. Аз ви пожелавам още веднъж да сте живи, здрави и много щастливи през 2021 година. И коронавирус да излезе от темите на всички телевизии. Това ви пожелавам аз. Сега ви оставям с фолклорна на здравица. Гледайте цяла нощ ефира и се забавлявайте, слушайте. Изцяло от новинарска медия се превръщаме в музикална, за да ви забавляваме тази нощ. Останете с нас!